Въпросът в Фенкод тази седмица е: коя изпълнителка се превъплъти в златна русалка в своят последен видеоклип? А. Емануела, Б. Алисия, С. Теодора. Участвайте в Фенкод на адрес fentv.bg, за да спечелите 2 броя козметични комплекта на Premium Health Products, за да се чувствате красиви и здрави не само на 8 март.